хляб се консумира доста. Става много вкусен хляба, може да се смесва с ришни, чува, че става доста добре. Най-добре е хляба да се прави с квас. Но това нещо е доста ангажиращо и значи, който има опита и желанието в кухнята да го прави, естествено, че може да го направи. Соленият хляб става доста бързо, лесно и е доста вкусен и приятен за консумация. Много е важно с какво брашно се прави хляба. Господин Мазов спомена за това. Аз съм се постарал да направим български вариант на мелничка за домашни нужди, която е с каменни валци, която човек може да се смили сам брашното преди да се направи хляба. Единствено тогава съставките в брашното са запазени и брашното е най-пълноценно тогава. При меленето на камък тук мога да обясня още нещо от практиката си, което съм научил. При меленето на камък температурата на мелене не се повишава на 40 градуса и съставките, които се намират в зърното, остават изцяло в брашното. При меленето на конвенционалните мелници с метални ножове, температурите на мелене са доста високи и си представете на 100 градуса температура, какво става с витамините и веществата в това зърно. Значи брашната, които консумираме масовите, говорим пък за белите брашна, които с години могат да стоят по рафтовете, те стоят, защото няма какво да се развали в тях. Пълнозърненското брашно, истинското, то трябва кратко и както каза господин Алмазов, за да е запазена и силата му енергийната, трябва да се консумира веднага след мелене и възможно най-бързо. Друг начин за използване на лимеца е в кухнята. В моята практика е навсякъде, където ползва рис в готвенето, може да го заменим с лимет. Майка ми прави плодени чушки, много провисърни с лимет. Варен лимет с мед, орехи и канела е просто опитайте. Сигурно ще искате да повторите. Зелена супа с лимет може да се готви. Изобщо един добър кулинар може да експериментира и да го използва в различни вариации в готвенето. Това е. Аз всъщност в някакви въпроси имах случайно към мене, но да ми отречава публиката, може да вънка после да договоря почивката. Кажете. Да? Аз не съм убеден, че люспите и шляпинките, които го убиват, са полезни, да се створят за водата. Това може би да малко трябва да отговорим. Аз не мога да се не твърдя, аз така го ползвам и не знам дали би могъл да се ползва неолющата. Господин Алмазов, не знам какво ще кажете на това. Би могъл да се ползва като поници, без да го лющите, да произведете поници от илюща. Това е. Но вече след като да го сварите, няма как да отделяте люспата, тя е трудна за повръщане. Много целулоза с много сила на организма е необходима, за да... Или както казваше един наш приятел, защото трябва да ям това, което кравите ми ядат.